Венка, труден енгъл ще е. Опа, ето ти го, лесния енгъл. Та е екзосната. Опа, ето я. Но, не бе. Вземам ботин хит. Лесно ме. Мале, БЛВ демиджа, БЛВ демиджа. Disgusting. Много добре. Так, мака такъв бъв, добре. Почвам от enemy red buff, пък скочи през мида, през мида да минем. Един човек може да мине през мида. Да. Аз почна е един флаше. Влизаме, директно влизаме, давай. Грифнах. Ето тук ни трябва един лард. Аз може, аз може. Оп. Много съм дал. Трябва да е дете. Дете. Искам да клашвам. Аз клашнах. Ма искам да се бекна. Добре, си засисна. Сега не мога да си бием. Може един лейт инвейт да направим. Чакай, аз се беквам я майта някак. Дайте лейт инвейт, че е тук да се скриеме просто и си чакаме. Лата сме да играем. Да. По принцип може, но никого няма. Ама имат хил бариер. Не знам дали ги бием. Ти си на половин живот. Ще ме лишнете тук, като се спалне. Това и след това им влизаме с него, това е тук. Искате да го направим, наистина. Значи да почна кю. Мога и направо да им влезна от тук. Давай да им влезем. На половин живот си. Ама Смолдър ще дойде преди мен, нали го съзнат, аз съм... Е, са идвам. Добре, мога дойда. Ако той тръгне, аз тръгам. Казах, че искаш да смайтнеш. Не, казах, изчакайте, играйте с мен, аз първи влизам. Не го чух. И аз. Казах да изчакате само да играете с мен, нищо е. Аз съм с Беловет и сега го инвейдам на Булбов, защото имаме вижен. Абсолютно можеш, аз съм... Аз казах, че е лоша идея, че съм половин живот, че умрежим. Не, много добра идея, но просто трябва да играем малко по-добре, ще го отработкиме това. Тие са нулове. Хубавото е, че са на след 2 кила. Мале, имам 3 стака, чай да ги събирам. Ей, скаличка, идвам лево 3. И сега правим големите и го убиваме. Колко и колко се можеш. И да не ти краш по-и възводително. Си мъртъв, па. Да. Спомнища, да. 10 секунди. Не умири. Май съм точно on time. Имам стак за това. Да го секюрнам. Той има пасив, нали? Болят. Мога, че има това вето много плей. Аз ще изчакам. Чарп? Няма. Величка, нещо много рано те убито. Трябваше да разпекнеш Игнайта и тук го убивахме двамата. Само на Кюдин беше метно и той беше дед. Просто да следиш и да загубиш 2-3 минима. Соната е хубав като... Сонка, то си ларна. Горната. Сона, Сона, няма мана, имам Игнайт. Ще игра на бот направо сега. Можем. Имам енгъл. Имам контрол арт и оракъл за бот. Оракъл и аз имам, ама... Ама съм бил... Не, тук нямат вижен и да имат, ги убиваме, пак. Убиваш? Не, я убивам. Кандемна ме венката. А! What the f***? Това съм отзад. Чакам да цъкам кил. Това венка, никъде няма флаш, брат. Леги к***о. Това може да си го ставите признат да ги играем, пак. Да, не се рекомендувам. Тук джунгъл е бил тук, що е тук и е взел катана. Много беше добре, че бях на миста, когато ти взе кила. Да не стакна пасив върху него. 3 стака. Добре, благодаря.
просто какво прави? Влез в мен. Абе, не искам да играя в тебе, защото така стаквам пасив ми е по-трудно го смена на белвета. Не знам какво ти правя. Аз идвам обод, пак я да видим какво ще стане, след тук ако няма движение. Чакай, чакай, много чакай. Добре. Имате, ама ние давай да играем директно. Хоп. Браво. Чак, това е толкова дискъстинг да се играе арена ботлайн. Я да, те тук искам това само да го хитне. Взимай го. Стакваш ли? Помогни да пушим. Так спит, че ми дава така баци прес. Едно так спит, че ми дава. Стакове дава. Викат ме на вечеря, няма да цел. Тя ще го фризна. Няма го фризна, тето е огромно отъс. Няма от 100 бълък на мен. Мале, Амалиганс? Каличка, ти играл ли си Аурора скоро? Ела при мене, бе. Няма го то от мина. И заставаш, бе. То ви направи. Никога. Аз изкелвам скилове, нищо че взеха гръбове. Сега ще вземе дрейк левел тец. Идвам ават, ават по-надолу. Е, сега като да вземе дрейк, ще сме с DG. Значи... Нищо запази за Кенана няма. Ма то Кенана ми дава същите пари, а ти въобще не знаеш саппорт как ревот. Не, знам какво е, аз не са съм медлен. Топ, не бих идвам велик. Ще пробвам да кетчна. Ама не сега султовете, ти ще имаш тълът. Няма шо. Има 6. Да скачвам? Давай да. Бе, чакам билите са, това няма смисъл. Ей, тук е много, много кинят. Ама ще отцепвам? Не, нямам, давай. Не. Тя съм ли паш? Сигурно да. И сайдам тук към много. Аз направо на кулата, тогава ще ме дайвнеш. Не исках да умреш. Аз няма да умра никога, аз дисмаунтвам и излизам от кулата. Това не се бием. Да. Да дойда ли директно на бот? Да се бием сега. И да игра. Ти ти изгрив. Ето тук. И я храстиш. Не съм. Към топа ли искаш ехо? Чак че... Колко? Няма това. Ще усетвам. Вейтвайте ги само да не умрете и тук. Само не умирайте, аз съм тук on the way. Нямаш ли? Пробваш. Измисилото. Ма, знаеш ли колко имам да отбе, човек? Не, кажи ми. Много повече от половин лево. Ще си правим ли един свитч тук след малко? Да. Ара, мога ги бе... Оооо, чакай, той има лево 6 кинда, трябва да ги играем отзад някакси. Мази отбад. Да. Изчезна малко. Бягай, ако може, бат. Не, ще имам телепорт. Да, го имам след 2 секунди. Имам телепорт тук. Нямаше как. А така? О, бодиблокове. Имам лут за това. Сона кил. Сломах и венкото слова. Еми, там... Това жива ли още, бе? Ами, ще... Изчакаме 3 секунди, изчакаме 3 секунди. Ей, мис... Тя не чух. Да. Дрейк и гръбове да играем. Играем ги, да. Аз ще взема мърк с тази игра. Много добре звучи. А, да, да. Съгласен. И Рандуина. Направи страйтбрейкър по-скоро. Ма не знам да ще го убим. Мамо вижа. Виж колко са макета ще видим. Мамо вижа. А, включениш? Ето искам да не. Ме темат. Ня пош. Мисля. Къртим ги. Идвам, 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 идвам. Чакам ви. Мау. Той няма луци още.
Аз съм 0 хит. Оп, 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 оп. Гръбовете сега. Ще взема едно стакче. Ото. Имам 650, Gold Zone има 550, не знам как става това. Ей, скала. Нищо, я да взема пригръбоварно. Той как го проксива? О, идвам, идвам. Идвам, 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 идвам. Ама и зак, не, зак, че ми идва се още. Бяга от мен, бяга от мен. Тук сме Пепе Хенц. Жив си мист? Ей, не си. Нещо ме, ами си кун. Е, сега взех бутушче. Има още, но не това гръбове. Просто скилвам тази игра. 3 секунди трябва да ме чакаш мист. Ние на 3 айтема ги унищожаваме и сме много близо до това. Аз имам почти 2 айтема вече. Бога, 2 айтема, хора, съм напред и съм на 1 айтем и малко какво стах. Ми, 3 стака ми трябва, имам, имам пистолет завършен и ми трябва само да си довърша за зака. Ах ти. Аз съм на буквално 1 айтем, бутушки. Обаче то отива за гръбвете, я, няма го ставаме ги взима, дай тонка. Това да ги взеха вече, то не ни трябва, наистина, аз нямам форма там. Няма сплит пушер за кусване. Тия на бот тегава. Айде. Сега. Можем, можем, давай. Нами по-бре. Имаме по-бър слайк на видео. Айде, мазва, прави. Тук е... Не, сега нека дойде да си пушва там. Е, сега му си имаме това набързо. Айде, го цъкнем еначе. Направо на златен поднос ти го дава. Това цел. Много, много обичам великата на мит. С Лебланк. Е, тук много любим. Велика, кой чампион се бандва на соло кил, винаги. Белбета. 100% от времето, брат. Чихте да рей. От време на време, брат, като ми се падне ме из нерви. Че същия му момент герой. Тук ще има слонов. Айде, бъл. Идвам, идвам към топа, идвам. Това към мене. О. Не съм мърт. Не. Чокнах. Давай ти, ще е на мера. Да, да. Мале, чакай втори път. Роу. Къде отиваш? Не. Пенсно към миста ми идея. Няма флаш, няма флаш. Не мога да е чарно при финала. Да, вече няма да чокна. Къщи ти към, към мида. Откъде точно да бегам аз? Три пъти не съм чокнал никога поред. Хората са заложили, че някой ще бъде 0-10. Трябва да направим мамуто 0-10. Никой да не бъде само. Не е далеч. Ама не, то скаличката, ако иска другата игра, ще му покажа как се играе малфайт. И Дрейка, само го дръжте, аз идвам директно след базата и идвам на Дрейк. Само да не го почвам. А те изчезнаха, не знам къде са. То е Дрейк, Дрейк от тебе. Мога добре да го вземат бързо, да си шернем бъфовете. Ами ще го правят, те всички са там. Пет са на Дрейка. Освен смол на работа. Еми, айде, да ги убиваме тогава тия. Пресето ме изостави като гледче на твоите. Да, но пасива ми се още е на тебе да ми напомни къв съм нещастник. Вау. Тук ще ни видят. Показват си кой ти е шефа. Ай, искам и купувате обаче. Да го карам ли? Да, аз ще го карам. Аре, по-бре е някой, който има дашове. Е, те могат аз имам дашове. Аз нямам. Ама моето инстанти, ако да отне, чакай тука и става лошо. Аз ще карам кулата. Фокус кулите. Зупа. Това го изкарах.
не му дава възможност да играе. Ще умреш, бе. Как ще умре, бе? Малко хайд няма, но ние имаме други. Паше. Оха. Какво стана, бе? Аз тук може. А, виж как се качва на мен. Паза, ти даш ли? Къска спасяване се качва. Не, е верно, аз знах, че ми сте намерили, иска да ти дам щит. Дори не се ебам. На мен ми трябваше. Щита дава movement speed, мана. Амир се. Тя нам идва много така вравечек. Вен идва. Идва всички на топ. Няма се бяха. Имаме... Не, нямаме. Колко имаме? Това дай бутон на мене и на прес. Скаличка, как цъкаш мал файт без Ultimate Hunter и Malignans? Яй. Еми играе танк. Е, той. Танк е много фер, там направиш Malignans, ти лут ли си? Скалата го няма. В дискорда. Ааа, си им почти готов третия айтъм. Зак-зака не са произвед. Напротив? Абсолютно са произвед айтъм. 450 голота. Няма значение. Виж какви статуи дава. Е. Кабо може да не плащаш, това е безплатно. Ааа, не, хубаво се завиж, даре, моля ти се. Не, тук си. Шо взех синия бъф ли? Аз ако бъде... Ще е много по-ценен на мен, отколкото на теб. Да. А то Зак в имен танк не ни има, бе, брат. Как ще хванеш ли Бланк? Обясни ми защо не гони през целия мап. Кажи. Да. Ама и соната е нещо тук, не знам какво правят. Аз съм АФК е тук и който вида, отиваме го изяваш. Виждам, скоро ми е топ. Аре, да се да. Никой няма да дойде. Ей, е, намиг, давайте да го играме. Един стън, бъде. Е, стън. Уоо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 о! Трябваше един джан, само аз тук ги гледах, гледай като цъкам дабл и от вас дабл от вряд по принцип. Грише, грише. Дабл от шкалчан, не винаги. Към го към. Лутнах в сон. О, добре, че бях върли нагоре, много съм добър на играта. Имаш ли Ward? Имаш ли Ward? Не, нямам. Имам тринкет. Тие са зад нас всички. Я, Иван. Далече от тук, да. Става страх. Ти нямаш Ward? Лава, лава, лава. Не чакам ви, иначе съм дед. Да, да. Но няма разбере какво ще му се случи сега, брат. Вене, я седам. Не, вече. Я седам на купона. Айде, Тити. Как е музиката? Музиката хубава. О, ава така. Е, ба. Саша, чакам да го стимна. Не. Не, бе. Айде, бе. Някой ма пушва тапа, разбира се. Аз на барона толкова демидж бия, че не кай на никой. Великата е... Това е, това е проблема на... Нямаме DPS. Да, затова трябва да се играе с Ари, Ада Кери на мид. Ме имаме Белвет, така че е файн. Спаси скалата, да така. Опра, как ме коучва, добре треньора, няма проблем. Представете ли си Амомото сега цъкът от някъде отзаде и стива Барона? Ще Амомото стане 0-9, чата ще е доволен. Лайф пик. Е, дайте първо да убивам Амомото 10 пъти. Дракон? Винаги. Yeah. 0-9. Ще го гоним до смърт. Да взема кил. Аз се рекламам. Я на сренвате пичовете. Браво. Ага, примерно. Не, не те искам. Некой каза ли нещо? Mm-hmm.
Как да си изтегля сервера да го имам на синглплеера в QGS? Питай Васко. Васко би трябвало да ти каже веднага. Иначе World Data тук трябва. 09. Да, ще плашна. О-о! Този ме стрес. Найс. Имам барон, ела до милионите да спавнеш 50 милиарда. Идам, само чакай това бъл да се спавне, много е важен за играта. Особено за мен е. И за Лебон. Ми то нали знаеш, че по едно време играеш колко ти позволява да играеш. Е, сега примерно Дюка ни освободиха Blood Power. Айде, арна. Нич нямам и бой грубо. Мейн ултимейт, дайте малко назад, че тук ще стане. О, аз съм дед от кулата. Аз да го пак се кача. Аз се изчезвам от там. Добре, нямам не ги да стройваме толкова тежко. Им да го инвейдвам. Ай, ние бяхме 4 в 5. Нищо. Аз преси на мод да бяхме вие на другите линии и бяхме да ни е било лесно тук. И другото, което е нямахме Юмиут. Юмиут е с Malignance отвратителен. Game changing. Айде да го бъдем. Айде на мид. Къде е тук? Не е тук, кога са надолу. Това е по-мала. Не го праща. О, къде излетяваме? Айде тук. Абе, това е чупан игра е много. Няма да се прети. Оп, е така. Е така. На, на бявета не го праща. Нищо, аз ги държах 4 човека там. Това е време. Това е миле фрага. Е, силвър болт съм да събра. Трябва почнем да играем сега. Да, шакна вътре. И скалата да ми хваща ултимейт. Трябва скалата да... да се покажа бежата. Е, вижте кулата на бот. Трябва да вземе. Ей, а мумото взе кил, няма да е на 10. Сори. Майка му да. Мене ме убив, мене ме убив. Убивайте го бързо, закачето че идва сома. И то проблем, че аз заложих за 0-10. Само мулото се рекомне. А не, те са ми нареда, май. Сега ще, може... сега ще ги убиваме тук. Пресето ме използва само за ескейп. Е, много ясно, имаш 4 даша. Грифа. Няма, чакаме барона. Да, пак. Какво барон са дракон? Не ни позволя да играем, не мога да ги издадим от тях. Барон ги биеме. Са Дрейка първо трябва да се групнеме. И ги убиеме на Дрейка. Те просто трябва да дойдат. Като играме чак такива къде ли седат под полата, всяка му обдективите и ги е от тема, така не вече. О, къде не е вижда на клиера? Съпорт. Чакай. Чата си. Не, сега не са бим за това. Ама там му лошо пред. Тръгвам си. Това ти към мен. Всяко отнимайте и сона отнимайте няма тук. Това ти към мен. Е, тия се наслутваме, сега ако не ги убием някога, това е бати плея направихме тук. Дайте Дрейка да го вземем, защото не иска да се бият. Те ще дойдат на Дрейка и ги енгейджваме тук. И отиваме на барон това. Те на барон някак да не дойдат вече. Опнахме Юми от, но той е на много кратък кулдаун. Давайте към барона, кросвей. О, не, чакай, трябва. Май да гадиш. Нали барон? Да, но тази сгрипа. Трябва да се наказва от грешките, брат. О, ма не избъркахме. Дали ви накажа бъс?
Сега не мога барон. Убийте. Ей, то това беше лошо. Ела, да пример. Спасихте. Аз затова влязах. Буквално аз те спасих. Има една полушен късат, ако не взема от барона, си биеме. Имам плаш вече. Буквално лутнах вътре, за да те взема. Изгрейфихме мист. Имат много мечика да си изстрадат двойци там да си вземете третия айтем според мене. Ахрито и Леблан. Е, ще ги спрем, да. Не, най-вероятно ще го вземат там, ще ги убиеме също към това с генгове. Нож. Не спрахме нищо. Сега чакаме. Не трябва да чесат. Каричката чакаме да вземе пик с ултимейта. Дака е много танкъв, брат. Трябва покрай него. Докато не си взема криптобума, не мога да го убием. Аз мисля, аз не мога да набия демич. Мога ваншот на някой скуши, ама... Те имат много Magic Resist, защото сме 2 апета. 3 даже. И тогава за кой бой клива? Защото Penetration, колкото по-малко армор има, толкова по-ефективна. Удавам, че ми дава. Поред мен там има Vision Tonka. Има там, аз нарочно ги чакам да дават тук просто. Тази страна на карта. И сега ще взема... Чем телепорт. Грифиш. Няма, но те са 5 човека, трябва да измислим от това да направим някой да прави нещо. Ай, измисли как ще ме изчакаш малко. Защото с тия дашове... Е, сега ще видите някак да ме убият. Само да правим нещо по карта. Това е много лоша. Много лоша влизанка. Я се и те бие, че ба. Накъм сега. Лошо. Не мога, не ги бием, човека са тук, не мога. Имат барон, не ги бием. Охай лините да те ходи, май френд. Wow. Аз трябва да ги въртя и да ходим по тази линия. Трябва да убивам с муна. Беги в стена трябва тук. Добре, да се сляваме, ще взем хубрейкър, ма някой да бъде. Хубрейкър не ти трябва, трябва ти някакъв демич айтъм. Вземи Dead's Dance. Не ми трябва някой да бъде на примерно Ахрито. И Леблан постоянно да се насадят, ние тримата да ги гоним и гъзяваме. Няма шадо, бе, брат. Е, това е ангъл. Принципно, ако цъкаме мейдж, защото мейджовете ни са много сейф и двата, мейдж, трима бот. Защото и ние сме много мобилни, целият ни отбор е мега мобилен, може да бягаме лесно. Смотри, ако се вземи повече такова. Не, сега тази ми трябва да я хванем тук, ако може. Няма спори с мене. Е, тук в този крат. Чакам. Гледай. Тук нямаше смисъл да лутваш, че няма как да избяга. А той не е в това? Не. Ох, майко, трябва да наведим някой друг, ако не дойде. Това трябва да е пик. На пика е ги бие. Топ Wave End, мист? Отивам, бие червен бъв. Не мога, не. Червения бъв. Да стрепя на бъв да взема флата. Сплит пушвам. Тя венка, труден енгъл ще е. Оп, ето ти го, лесния енгъл. Та екзосната. Оп, ето я. Вземам ботинки. Лесно ме. Мале. БЛВ демиджа. Disgusting. Много добре. Так, мака такъв бот на грех. Ентензе, лъже. Ба, сега. Тук имам чуш, че нещо... Абе, имах добър тим комп, това е просто. Скелнаха, чакай сега, значи... Зак, Вейн и Смолдър скелват в някакъв момент. Това е напълно... приемливо. 3-5 сме. Трябва да измислим скалата за кой яде тогава. Ако ще играем Ари и Лебланк на мит. Не. Ари и Лебланк, по принцип, не е добре. Трябва да имаме Ада Кери на мид с тази композиция.
Добре, е, само да казах. Да, това съм АДЦ-то от джунгълът. То наистина те просто достатъчно да ми... Достатъчно е LeBlanc и Акри на бот да ми давате килове, да скелваме. Просто на топ лейн да имаме някой, който... Некъв брузър на АД обаче. Е, тогава ще ни е най-добър компа според мен. Не ги пръскахме на мид и на бот сега. Ние за топа не съм ходил аз в тази игра. Там беше Stomp Angle яко. Брата ми да направо го смазахме то, не знам. Дай, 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 дай